Заповядайте с въпроси от електронната ни поща. Виктор Ваклинов се интересува, защо Валтери Ботас се промени толкова като личност, веднага след като напусна Мерцедес. Честно казано, не мисля, че Валтери се е променил като човек чак толкова много след като напусна Мерцедес. Просто живота му се промени страшно много. Значи напрежението в шампионския отбор, начина по който ти си концентриран върху участието си във всяко едно състезание, изобщо целият му път до този момент, предишният му брак, изобщо целият начин, по който той живееше, беше различен от това, което има в момента. Нали? Сега е свободата е много по-голяма, напрежението в респективно Алфа Ромео, сега в Заубер, нали, е много по-малко. Свободното време, ако щете, е по-различно, защото когато си член на толкова голям отбор, какъвто е Мерцедес, ти имаш много повече дни, свързани с спонсори, свързани с работата и ти в отбора. Изобщо целият начин на живот е различен сега и самия начин, по който той живее вече с своята австралийска приятелка, или може да се отдаде на много повече така от хобитата си и по различен начин чувства света, но това е свързано просто с новата среда, в която се намира. Не бих казал, че той си беше така с приятно чувство за хумор. Аз съм говорил с него и в Уилямс, и в Мерцедес, когато беше. То не се промени много, но просто средата е различна и Валтери сега може действително да се почувства абсолютно свободен. Възрастта също има значение, вече не е този Валтери, който беше преди няколко години, но то същото се отнася и за Хамилтън. Самия Хамилтън казва, че начинът, по който чувстваше себе си, можеше да изяви себе си в Макларан и това, което виждаме в момента в Мерцедес, е коренно различен. Така че нищо специално, хората са си такива каквито са, просто възможността за изява е различна на различните места. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.